казваме. Трябва да го изтърпим това нещо. И ще се радвам толкова много хора да има, когато не мога да го попитам, защото имам една оправдателна присъда на трета инстанция, не видях. Никой от вас, нито от камерите бяха. Но това апелативният съд, когато се произнася, той само си пуска решението. На ВКС. А, на ВКС. Защо пак може да намери? И не беше ли отразено оправдателно? Не, според мен не. Тук Не е интересна. Добре, тук сте, защото се надявате тази да е оправдателна, нали? Не само се надявам, мисля, че ако човекът се гледа документите, които съм подписал и когато съм работил, нямам нищо общо с някаква вина, която не се вменява в момента. Това е нищо повече. Да, няма като какво да коментираме сега. Иззели сте правото на директора на басейнова дирекция, подписали сте заповед от негово име, а не е трябвало. Ами, значи ставаме за банков крадец, ако мога да отменявам чужди длъжности. Това е несериозно, значи. Как да подписвам? Не, аз съм изпълняла тая длъжност. Ето и вие нещо сте прочели едно изречение, кой какво каза. Аз отказвам да коментирам обвинителния. Неверен е, така ли? Разбира се. И точно за това се борим, да го казах. Се радвам да ме потърсите на трета инстанция като мен. 7000 кубика ли беше инертни материали за 14 000 лева? Джобовете си ги сложих да не духа сливенския вятър. Няма какво да коментирам. Значи наистина детайлите е вътре в залата. Ако ви е интересно, елате ще ги чуете. Сега тук някой прочел едно изречение и ме почва да ме разпитва. Имам 30 повдигнати дела и аз изпаднах в режим на обяснение. Има ли някой за тази атака за вас? Един смешен прокурор, аз го казах. Импотентен смешен прокурор след. И напълно естествено хора, които са го потикнали. Но той се... Интересувайте се, вие всичко на готово искате. То така от избора е най-интересно. Слушали внимателно, тогава да са го преподали вашите колеги. Добре, различаме значи. Разлизаме се.